Село Чавдар се намира в Златишко-Пирдопската котловина на 70 км от София. Селото ни съществува от 1479 под името Куанларе. Турците ни дават това име. За много дълго време селото се казва така, защото в Куанларе са били обширни пасища, отглеждали се турските коне на Османската империя. 1879 година тогавашният министър-председател Васил Радославов идва и хората в селото дават името Радославово. 1946 година селото става Чавдар окончателно, като до ден днешен носи това име. Казвам се Григор Далу и съм новоизбраният кмет на община Чавдар. Аз съм на 43 години, семеен съм с две деца, завършил съм социология в Софийския университет Свети Климент Охридски и публична администрация, магистратура по публична администрация, отново също учебно заведение. Работих до вчера като директор на дирекция в община Чавдар. Имам удоволствието и честта да открия тържествената сесия и церемония по съответната длъжност на новите представители на общината. Кмет на община Чавдар, избран господин Григор Ненов Дало. Клянам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите община Чавдар и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се! И я сложа на този младеж. Че той може, той знае и той ще доведе община Чавдар до още по-добър край. Продължа да се боря за Чавдар, че с опита, който съм натрупал за тези 15 години, съзнанията, които имам, ще продължа да работя за възхода на община Чавдар. Вярвам, че само когато сме единни, ще продължим да работим за благото на община Чавдар. Бъдете ангелите пазители за вашата община и работете за хората. Днешният ден е много паметен за мен. Ще го запомня с много неща. Той е и един светло-християнски празник, празника на нашата църква, Свети Архангел Михаил. Но може би нещо, с което най-силно ще остане в мен като спомен, това е раздялата с досегашния ми ръководител, господин Пенчо Грел, с който работим 4 мандата вече заедно и благодарение на който постигнахме толкова много успехи в Чавдар. Научих много неща, научих да не се отказвам, научих да отстоявам себе си, научих да вярвам в неща, които привидно изглеждат невъзможни и да ги следвам, защото в последствие те се оказват един много добър ход, който първоначално изглежда обречен. Здравейте, казвам се Мария Цачева, родом съм от село Чавдар. Допреди две години живеех в чужбина, в Денвър, Колорадо, но с съпругът ми решихме да се приберем на село след така дълги дебати и да стартираме собствен бизнес. Забелязахме, че в Чавдар няма пекарна, затова решихме да построим една малка бутикова пекарна. Пекарната вече функционира две години и в момента развиваме успешен бизнес, мога да кажа. Снабдяваме три училища с закуски, извършваме кетеринг услуги, отделно работим с над 6 туристически агенции, които обучаваме деца от София и от страната как да месят питка, изнасяме кратка беседа, така една хубава ученическа програма, която предлагаме на нашите посетители. Понякога се случва да имаме кетеринг извън Средногорието, в Долна Малина, в София също имаме поръчки. Леко по леко бизнесът нараства. Да,
Хлябът е много труд и много старание, много знание. Това е един занаят, много стар занаят, който аз се наложи да освоя. Нямах никакви познания за месенето на хляб, но както казват, нещата се правят от тези, които не знаят как се правят. Наистина една сложна наука, мога да кажа, и доста енергоемка дейност. Но леко по леко обучих се и вече мога да кажа, че съм наравно с майсторите, които работят вътре в цеха. Пекарната върви по едни стандартни процедури всеки ден. Мога да отделям и повече енергия от себе си. Отскоро вече, от новият мандат, съм част и от общинската администрация на село Чавдар. Винаги съм помагала на администрацията, откакто съм се прибирала, пък и преди да замина в чужбина. Винаги съм давала 100% от себе си, участвала съм много пъти в тържества, подготвям сценарии, в празници, давам своите идеи, на драго сърце допринасям с каквото мога и това ще правя и за бъдеще. Земеделците излизат рано сутрин, отиват на нивата и засяват житните зранца. Засяват, засяват, засяват. Нали така? Да! Ето нашата нива ние засяхме. Ня! Вали снега на нашите зранца. Вали, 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 вали. Нали така? Да! Айде при вас ще вали, добре? От всяко едно малко зранце, което ние сме засадили, се получава по един хубав житен клас. Виждате ли? Едно по едно ли да събираме всичките тези милиони? Не. А с какво да ги съберем? Някой има ли идея как? Изпращаме комбайна, събира всичките зранца, жъне комбайна, жъне. Част от сърцето е Чавдар. Чавдар е мястото, където съм израснала. Мястото, където всички хора ме знаят, всички хора ми се радват, поздравяват ме. Всеки ме кани в своя дом, всеки ме приветства и имам много приятели и много хубави спомени. Но какво да сложим още в брашното? Брашно! Добре ли? На брашното се сложи. Вода, сол и мая. Маята е като пчеличката мая. Също това са едни малки микроскопични частички, които се хранят с сладкото, сладките неща, които са вътре в брашното. Брашното има и сладко, и солено. И тези малки същества обичат сладкото. Кой да даде много сладко, какъв ще стане? Дебел. Дебел, добре. Колко ми спихте това? Хайде. Така. С новия кмет сме работили по много проекти преди да бъде кмет. Както казах, аз доста съм им помагала с моите идеи. Това е един изключително деен човек, на когото от сърце желая много успехи, здраве преди всичко. Той стана кмет на един от най-хубавите църковни празници, Архангел Михаил. Една светла дата в християнската религия, където знаем, че Архангел Михаил е закрилник на нашата планета и помага. Така че смятам, че ще помогне на този ангел в Чавдар, нашият кмет Григор Дулов. Аз не мисля, че това място се нуждае от реанимация, то се нуждае от продължаване на нещата, които сме започнали и вкарване на нови неща. Това е по линия на инвестиции, по линия на надграждане на туристическия потенциал, който имаме в момента и от който се ползваме в момента. Всеки ден в Чавдар има няколко стотин деца, имаме постоянно посетители, така че ще работи в посока на увеличаване на туристическия поток и на икономическото развитие на общината. Няма да направя промяна в администрацията. В момента колегите, с които до сега съм работил, ще продължа да работя. Естествено, може в течение на времето с някой от тях да се разделим по обективни причини, но не и да тръгна да правя промени в администрацията. Не смятам, че е необходимо. Считам, че съм готов за този пост, защото съм от повече от 14 години в администрацията. Много неща съм видял, много неща съм преживял. Считам, че имам експертизата и познанията в областта на публичната администрация, която, повярвайте ми, изобщо не е лесна в България. Задълженията на кмета са огромни и ежедневно се изправя пред много тежки предизвикателства. Първо трябва да умее да води, но и да умее да се вслушва. Има неща, които ни обягват като администрация и може да получим ценна информация, която този метод ни обягва. Но трябва постоянство и търпение.
нещата, които сме постигнали в нашата красива община, са благодарение на огромното търпение. Не може да очакваме нещата да се случват от днес за утре и за една или две години. За мен хората са всичко. Хората дават живот и смисъл на едно населено място. Без тях, дори да бъде най-красивия дворец, няма никакъв смисъл. Той си оставя една мъртва архитектура. Намираме се в археологически парк Тополница. Парк Тополница е наречен, защото на брега на река Тополница е открито неолитно селище от преди 7000 години. Казвам се Йоана Калудова. Работя в местния комплекс Чавдар, който съдържа сладкарница, хотелска част и механа. Заповядайте! Днес е празник за Чавдар. Поздравявам новия кмет на общината, господин Григор Далов, и му желая много успех. Дето падна, там е зароб.
Чавдар за мен е моят дом и завинаги ще си остане такъв, независимо какво ще се случи с моя живот тук натам. България е мястото, в което се чувствам най-добре. Имал съм възможност да пътувам така достатъчно, но вие съм се завръщал с удоволствие и за мен България е един нешлифован диамант, който предстои да бъде шлифован. Мисля, че тя има огромен потенциал. На хората от Чавдар ще пожелая да бъдат здрави, да се уважават, да ценят това, което имат и да продължат да бъдат една такава малка сплотена общност, каквато сме в момента. На новите кметове, които започват от тази, ще пожелая да не се отказват и да бъдат визионери, да полагат цели, които са в един далечен хоризонт, да не се отказват и да ги следват, защото така постъпихме ние преди много години и сега виждате всички какви са резултатите.